Полски моряци повредиха голям десантен кораб по време на учения на НАТО. Напиращите да провокират Русия сами си нанасят щети по време на учения, докато САЩ прехвърлят още войски по руските граници. Непрекъснатите учения на НАТО често биват определени като маневри, като начин да замаскираш някак предислоцирането на ново въоръжение и войска. Докато текат ученията на претендиращия за всемогъщество военен блок, зачастяват и случаите на фарсови истории. Полски военнослужащи успяха да блокират големия десантен кораб Гнезно по време на ученията Балтопс 2019 в Балтийско море. За инцидента съобщи през секретаря на 8-ма крайбрежна флотилия на полските военноморски сили Гжегош Левандовски. По думите му, екипажът на кораба е отработвал десант на брега, когато съдът се е сблъскал с подводни обекти, които са повредили обшивката на дъното. В резултат на инцидента няма пострадали. Припомняме, че ученията на агресивния алианс започнаха още по-ефектно. Десант на НАТО атакува плаж с почиващи в град Паланга, Литва. Пред неволните зрители се разиграха ученията, които включваха танкове, пехотинци, десанти и авиация. В същото време НАТО продължава да увеличава своето военно присъствие в Източна Европа. По-рано стана ясно, че военнослужащи на САЩ ще бъдат разположени в 6 района в Польша. В момента в страната са дислоцирани 4500 американски войници.